Благословен Бог наш, всегда и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господу, чисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наши, святей, постели, исцели немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже си на небесех, да светится имя Твое, да прииде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земли, хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Господу да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху раба Ти Матео и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишлението му, за да отбягва суетата на света и всеки лоз замисъл на врага и да следва Твоето поведение. И дай Господи неотречно да остане светото Ти име върху него, като бъде съединен в удобно време със Светата Църква и усъвършен чрез страшните тайни на Христа Твоего, да като живее по заповедите и опази печата неповреден, да получи блаженство на избраните в царството, по благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен с пресветия, благи, животворящия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице, Дево, из Тебе восия солнце правды, Христос Бог наш, просвещай сущие Твое, веселися и Ты, и старче праведни, приеми Бога Ти, освободителя душ нашим, дарующего нам воскресение. Господи, се помолим. Господи, помилуй. Господи, Боже на истината, от Твоето име, от името на Единородния Ти Син, Светият Ти Дух, възлагам ръката си върху раба Ти Матео, който се удостоил да прибегне към светото Ти име и да се запази под заслона напред, отстрани от него старата оня заблуда изпълнимо. Гледа надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти единчък си Бог истинен. И единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светият Твой Дух, даємо да постъпва по всички Твои заповеди, да пазим другото на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши по клубите на живота си и съедини с сталото на наследието си. Нека се прослави върху него светото Твое име, името на възлюбения Ти Син, Господа нашия Исус Христа, на животворящия Дух, нека очите винаги милостиво гледат в него и ушите да чуват гласа на молбата му. Развесели го в делата на ръцете на всичкото му потомство, за да те величае, като се покланя на слави великото и възвишено име и да те хвали винаги през всички дни на живота си. Защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и във веки веков. Амин. Господи, се помолим, Господи, помилуй. Господи, Савот Божий, Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на раба си
Потърси, издели и прогони от него всички действия на дявола, запрети на чисти духове и ги изгони. Очисти творението на твоите ръце, като подреби силното си действие с мъжи сатаната скоро под нозете му. И дай му да побеждава над него и над нечисти му духовете, получавайки от тебе милост да се удостои с безсмъртните и небесни твои тайни. И слава да отправи на тебе Отца и Сина и Святого Духа, сега и винаги и във веки веков. Амин. Господу се помолим, Господи помилуй. Вечни владико, Господи, който се творил човека по своя образ и подобие и си му дава възможност за живот вечен. После, като отпаднал чрез греха, не си го презрял, а си го уредил чрез въчеловечаването на Христа, Твоего спасението на света. Сам ти приеми в небесното си царство и това свое създание, като го избавиш от робство на врага, отвори очите на ума му, за да сияе в него просвета на Евангелието ти. Привържи към него светъл ангел, който да го избавя от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демон, от лоши привидения. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който се скрит и се загнете в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнете в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнете в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошта, дух на идолослужение и всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи го разумно отца на светото стадо на Христа, Твоего почетен член на църквата си, със светен син на светлината и наследник на царството, така като преживее под заповедите, като запази печата неповреден и оварди дрехата незапечатана, да получи блаженството на светите в царството ти по благодат и милосърдие и човеколюбие на единородният ти син, с когото си благословен, заедно с пресветия благия и животворящ Твой дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Обърнете се наобратно. Кръстно позговарящи ръктите. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Казваш, отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Казваш, отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната? Казваш, отрекам се. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрекам се. И дуни, и плюни на него. Символично праща. Обърнете се към мен. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам. Съчетали се с Христа? Съчетавам. Съчетали се с Христа? Съчетавам. Съчетали се с Христа? Съчетавам. И вярваш в Него, казваш, вярвам в Него? Вярвам в Него. Като в Царя Бог. Като в Царя Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света го и Дева Мария и стана човек. И бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията. И възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. И царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворяща го ижа от Отца и изходяща го ижа с Отцем и Сином с поклоняема и славила глаголаше го пророки. Во едино свето съборно апостолско църков изповедуй едино кръщение во оставление грехов. Чайно възкресение мертвих и жизни будаща го века. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И поклони му се, казва се, поклоням се на Отца и Сина. И Святаго Духа. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината сега и винаги във веки веков. Амин. Владико Господи Боже наш, призови раба си Матео за светото Твое просвещение, удостои го своята велика благодат на светото Твое кръщение, снеми от него ветхостта и го обнови за живот вечен, изпълни го със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твой, за да не бъде вече чедо на тяло, а чедо на Твоето царство, благоволение, благодат на единородният ти Син, с когото си благословен, заедно с Светия благия животворящ Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин.
помилуй, за да и се изпрати благодат тайна и благовението и благословението Йорданово. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да се просветим с просвещаването на разум и благочестието след слизането на Святаго Духа. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да се окаже тая вода, прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да стане тоя, който се кръщава в тая вода, достоен за нетленото царство. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за тоя, който пристъпва сега към светото просвещение и за спасението му. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да се окаже син на светлината и наследник на вечните блага. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да стане сраснат и участник смъртта и възкресението на Христа на нашия Бог. Господа се помолим, Господи, помилуй, за да може Той да запази облекото на кръщението, обручението в духа, чисто и непорочно в страшния ден на Христа нашия Бог. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да бъде тая вода за Него, баня на обновлението за прощение на греховете, дрехане на тлето. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да чуе Господ Бог гласа на нашето моление. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да бъде избавен Той и ние от всяка скръбня, беда и нужда. На Господа се помолим, Господи, помилуй, застъпи се за нас, спаси, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй, като си спомни всички свети, пресвята, пречиста, преблагословена, славна Владица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други целен наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. На Господа се помолим, Господи, помилуй, добро сърдечни и милостиви Божи, който изпитва сърца и вътрешност и ниче граеш на човек, защото няма нищо неявно пред Тебе. Всичко е разхвърля от които пред очите, познавайки ме, не дай да се погрозиш от мене, които лицето си отвърняш от мене, но като отмина от греховете на човеците, да се покай, презри моите прегрешения. Той е част и умиме от пресата си, но той е дошъл на чиста. Цяло ме освети със съвършенство си невидима сила и духовна десница, за да не би като обявявам свободата на други и като я предавам в пълна вяра, в който не изказвам, че любов е сам аз като род на греха да бъда не бъда. Не е едничък влади и владико, нека се не завърна, унизени, поставена и стъпини сила отвори от любиме за службата на предстоящо велико и небесно Твое таинство. Изобрази Твоя Христос Богова, който ще се въдобри чрез Твоето окаянство и дигни го върху основата на апостолите и пророците си и неделите го събаря, а го насъди като истинска младожка светата си Вселенска апостолска църква. Не го изтръгвайте и че като напредва благочестие да се слави чрез него през светото име Твое на Отца и Сина и Света Бога през винаги и във веки веков. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Защото Ти си, който си привел по свое желание битие всичко от нищо със своята мощ, държиш твърта и със своя промисъл управлява света Ти, като си съставил твърта от 4 стихи и 4 времена си увеличал годишна кръв. От Тебе треперят всички разумни сили, Тебе възпява слънце, Тебе слави водата. Тебе посреща звездите, Тебе слуша светлината, от Тебе тръпна с бездните. На Тебе слугуват изворите, Ти си прострел небето като кожа, твърдил си земята върху водите. Ти си оградил морето с пясък, пролял си въздуха за дишане, ангелските сили на Тебе служат. Архангелските ликове на Тебе се поклонят, многооките херувими и шестокрилите серафими около връст, като стоят и летят от страх пред непрестъпната Ти слава, закриват лицето си. Защото Ти, бидейки Бог неописуем и беззначаен неизразим, дойде на земята като преобраз на раб и се уподоби на човека, тъй като по сърдечната си милост, Владико, Ти се не стърпе да гледаш човешкия род. Измъчен от дявола дойде и ни спаси, изповядваме благодата, възвестяваме милостта, не крием благодеянието. Ти спаси родите на естеството ни, освети девическата отрова с раждането и всичката твар възпява Тебе. Явили се, защото Ти, Боже наш, се яви на земята и живя човеците. Ти освети йорданските струи, като изпрати на тях от небето през Светия си дух и струши главите на загнезделите сатан змеи. Сам Ти, човеколюбиви царю, сега дойди и чрез силата Светия Твой дух освети тази вода. Благодата ме изкомплетно благословението на Йордан направия извор нетление, осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от Бог и гибелна за демоните, недостъпна за вражеските сили с ангелската сила изпълнена, да бягат от нея за умислище за създанието Ти, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твое име, Господи. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Молим Ти се, Господи, да отстъпят от нас всички въздушни и смъртни признаци.
И да се не укрие в тая вода тъмен дем от нито да слезе скръщаване зъл дух, който причинява помътнение на мислите и забъркане на ума. Но ти, владико на всичко, направи тази вода да бъде вода на изкупление, вода на освещение, очистване, плът и духова слава, на окови, прощаване, прегрешение, просвета на душата, бали на възраждането, обнова на духа, дарба на усиновение, облекло за нетление, извор на живот, защото ти си рекал, Господи, умийте се и ще бъдете чисти. Махнете злините от душите си, ти си ни дарил свише възраждането чрез вода и дух. Яви се Господ чрез тази вода и се пресъствори кръщаване в нея, за да отхвърли ветхия човек, който изснема в прелъстните походи, да се облече в новия, който се обновява по образа на Създателя си. Така се срасне с подобието на смъртта, чрез кръщението да бъде участник и във възкресението ти, като опази дара на Светия Твой Дух. Възрасти за лото на благодата да получи награда на горното призвание и да се причисли към първороните, които са записани на небето в Тебе, Бога, Господа нашия Исуса Христа. Защото на Тебе, Бога и Господа нашия Исуса Христа, подобава всяка слава, чест и поклонение, заедно с безначалния Твой Отец, пресветия, благи и животворящ Боги. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа, Тебе, Господи. Господи, се помолим. Владико, Господи Боже, на отците ни, който си изпратил на уния, що са били в новия ковчег дълъг маслинов плод, поста знак на примирение и спасение от потопа, с това си предобразил таинството на благодата, който си дал плода на маслината за изпълнение светите и таинства. И чрез него си изпълнил Дух Свети уния, които са били законът и си усъвършенствал, които са благодата. Само Господи Боже, елей със силата и Божията силата, Светия Твой Дух, да бъде Той помазание за нетление, оръжие на правда, обнова на душата и тяло, оръжие на всяко гадното действие, за отстраняване на всички злини от уния, които са помазват с Него, вярят и вкусят от Него, за Твоя слава и за единородния за Твой Син, и пресветия Богия, животворящ Дух, сега и винаги и вовеки веков. Амин. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идеш на света, сега и винаги во веки веков. Амин. Помазва се рабът Божий Матео, селят на радостта. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Господи наш, амин. За изцеление на душата и тялото, и на шамите, само да включи и гордост. За да слуша вярата. Дай другото ушенце. Руце Твои сотвористима и създастима. За да входи на Твоите църкви.
Кръщава се рабът Божий Матео в името на Отца и Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. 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 Да видим как се справя с децата. Колко момента ме чувстват? Това време и тогава разлика много година да постигнете си моя закрива да си помощ от скръп, окръжаваш на радост за изявление. Те вразумех каза Бог ще те насоча, колко да вървиш. Ще те ръководя моето условие на тебе. Не бивайте като кон, като неразумна мъжка, чието челюсти трябва да се обоздаят си уста, огън и за да се покорява. Много са скърбици за нечестивеца, които са оповава на Господа, него милост окръжава. Веселят се в Господа и радват се праведници. Тържествувайте всички прави по сърце. Благословен си, Господи Боже, си да жители извор на благата слънце на правда, който завълнива, що са в мрак си направил да светна секретна спасението, чрез заявяването на единородния Твой Син. И Бог наш си подарил на нас на достойната и много ценното очищение, светото прощение, божеството освещение, животворящо помазание, което сега си благоволил да възродиш на просветление си раб, чрез вода и дух си му дарил прошка за волните и неволни грехове, сам ти благосърдни владико се царю подарил и печата на дара и светия и всесилен и поклоняем Твой дух, комуто се поклоним и причастим на светото тяло и драгоценна кръв на Христа Твоего, запазило от Твоето освещение от върти в православната вера, избавил от лукавие и всички му работи и чрез спасителния страх пред Тебе, опази душата в чистота и правда, като благоугажда във всяко дело и слово да стане силен и наследник на небесното царство. Защото Ти си наш Бог, Бог, комуто милува и спасява. И на Тебе слава отправяме с единородния Твой Син, Твой Син и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин.
Прокимен глас трети, Господ е мой светлина и мой спасен, от кого ще се плаша. Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша. Премудрост и способност свети апостол Павел дори на личение. Бонмен, братят, всички ние, които се кръстихме в Христа Исуса, в Неговата смърт се кръстихме. И тъй ние погребахме с Него чрез кръщението смъртта, както Христос възкръсна от мъртвите. Чрез славата на Отцата и ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме сраснати с подобата от смъртта му, то ще бъдем съучастни във възкресението. Като знаем това, че вечният наш човек е раснал с Него, за да бъде унищожен греховното тяло, за да не бъдем вече роби на греха, защото който е умрял с Исус от греха, обаче живи за Бога, Христа Исуса нашия Господ. Алелуя, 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 слава Тебе, Боже! Премудрост прости, нека всички прави с благоговение да слушаме Светото Евангелие. Станете всички да бъде пашена, само да се прочете Евангелието. Обикам се отличава. Време на мен остане дялото. Дялото на внучето. Моля те. Сега ще прочетем Евангелието, остават 5 минути, постригваме малкия и вече отивате към ресторант. Моля ви, запазете така тишина. Евентуално и на камерата, после ще е така трудно да изчисти всички шумове. Нека в Божия дом така се намираме в едно радостно веселие, в едно тържествено настроение, но да се опитаме да запазим едното, която трябва да има. Десете от Светото Евангелие според Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! По това време 11-те ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Исус. И като видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи се помоли, Господи помилуй. Води го, Господи, който му дари на раба си изкупление на греховете чрез светото кръщение и му даде да се Божива. Сам благослови да се яви нека в сърцето му светлината на лицето ти. Опазищата на вярата му не досегнат от вражеските злоумисли. Запази в него дрехата на неделето, с която се облече неосквернена и необетена, като опазваш него с благодата си върховния печат на повърдена, като биваш милостив към него и към нас по многото си милосърдие, защото е благословен и прославен със светлото и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Святаго Духа, мине и Христо във веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа. Славей Господи! Облекнат се в Тебе, Христа и Бога наш пред Тебе, наклони с нас своята глава, запази го, да остане непобеден борец срещу ония, които напуснат враждува срещу него. И нас, Твое на Тебе, да не отличи всички, които победители до край. Защото на Тебе е присъщо да милуваш и спасяваш, на Тебе слава, правим и предначална Твоя Отец, свети, благи, чутворяща го. Сега и винаги и во веки веков. Амин. Оправданци, просветенци, умници, с името на Господа нашия Исуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, Ти се освети, Ти се миропомаза. Ти се освети, Ти се умива в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Господи се помоли, Господи помилуй. Господи Боже наш, който по своята благост си осветил пълнотата на купа на вярващите в Тебе, благослови Той младенец и нека слезе на главата му благословението Ти. И както чрез пророка Самуила си благословил царя Давида, благослови го и главата на раба си Матео, чрез ръката на мене е грешен си език на него, чрез светия Твой дух, защото като достигне възраст и старческа светлина, да Ти отправи слава, да види Иерусалимовите бълга през всички дни на живота Ти, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклон на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Постригва се Божия раб
Матео. Името на Отца. Помилуй ни, Боже, по великата Твоя милост, молим се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за благочестивия православен български народ, за цялото наше христолюбиво воинство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за Преосвещенейшия наш митрополит Гавриил, за всички наши Христа братя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за новопросветения Божий раб Матео, за да бъде запазен през всички дни на живота му, във вяра, чистото изповедание във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим и за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божия раб, възприемник Георги. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиве човеколюбен Бог и си, Тебе слава силаем, Отцу и Сину и Светому Духу, и не пришли во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, оплуване наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и не пришли во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос истинския наш Бог, който благоволи да се кръсти от Йоанна заради нашето спасение. По молитвата на своята пречиста препорочна свята майка на преподобните богоноси наши отци на всички свети да ни помилува и спаси като благ и човеколюбец. Молитваме свети Отец наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Защото за Господ Бог е радостно за цялата православна църква, че днес имаме още един член на нашата православна църква. Господ Бог да даде сили на възприемниците, да го възпитат, защото те са като настойници на детето пред Бога, духовни водачи, да го възпитат така, защото той да стане един истински православен християнин, един добър гражданин на Република България, един любящ в бъдеще баща и Господ Бог да му даде голямо потомство и изобилие в земните блага. Но малкият Матео винаги да расте и винаги да бъде пред очите му Божията слава и той да пребъдва в любовта Божия. Дали човек в света ще има много материални блага или няма да има? Не винаги имането на материални блага е полезно за душата. Ние знаем, че преди всичко човек трябва да живее така, защото да не наредува душата е много по-важна от всички други неща, които може да придобием, които си мислим, че и яденето и пиенето е най-важното на това. Казваме, яш и си носим новите дрехи, вика, това ще ти остане. И това не. Остава на човек само добрите дела. Малкият Матео, времето вече за ресторанта, да ми е жив и здрав. Ще помоля кръстницата да отвори плитката, да разчупи плитката и със смет да даде първо на малкия ни голям християнин, да има никого. Като е добре. Ще останем приятели, ние са тебе, ама... Искам, бре?
Георги. Георги, да. Може да ти моля само и той да отиде да пише там и да дадете данни за Nokia, за кръстици, за документ и да може да се напише документ. Може да това време жена ми да попълва.